Здравейте, скъпи приятели! Песни за душата вече започна. Аз съм Миглена Хаджипенчева. И днес тук при нас всичко ще е песен и любов. Атмосферата на предаването ще бъде осезателно романтична, защото предстои да чуем едни от песните емблеми на градския жанр. Аз категорично няма да пропусна нито секунда от случващото се днес и още сега ще ви посъветвам да направите същото и вие. Накратко, приканвам ви да бъдете зрители на това издание на Песня за душата от начало до край. Защото? Вижте само кои са участниците днес. Днес Песни за душата ще започне с изпълнение на група за стари градски песни Евридика към Народно читалище Просвета 1919, град Костандово. След тях ще слушаме песните и на група за стари градски песни към Народно читалище Развитие 1869, град Дряново. Накрая ще завършим с видеоклип на вокална група Настроение към Народно читалище Паисий, село Александрово, община Ловеч. Убедена съм, че след този видеоанонс вече не е останала и следа от колебания във вас, дали да останете с Песни за душата или просто да смените канала. Повече от сигурна съм в решението ви да останете с нас. Благодаря ви, че сте наши зрители и бързам да ви зарадвам с първите изпълнения за днес. Те са на група за стари градски песни Евридика от Костандово. Ръководител на състава е маестро Никола Янев. Чоли! Изпълненията са от конкурсната програма на таз годишното 7-мо издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, град Хисаря. Лементи белобраги,
Здравейте, добра среща в град Хисаря. Как се чувствате в днешния хубав слънчев ден тук? Ами сутринта като пътувахме имаше малко дъжд, обаче тук като пристигнахме и ние докарахме тук слънцето. Благодарим ви. Защото ние сме много слънчеви. Вижте какви са красиви. Този състав се представи отлично. Значи, от оценката на журито, златен медал, балкански шампион и другите награди, за което много благодарим за оценката, която ни дадоха. Групата идва за втори път. Значи, първият път бехме на Балкан Фолк в Търново. Също имаме златен медал. Сега пак потвърждаваме нашето пеене, че групата върви нагоре и си защитихме този златен медал тук на Хисаря. Какъв репертуар изпълнихте? Малко повече за песните. Еми, ние изпълнихме тук три песни по регламент, което трябваше да стане. Едната песен беше «Виното старо пийте ви», която пяхме на 4 гласа. Втората песен беше «Приспиме вечер тъмносиня», с 3 гласна също пеехме. И третата песен «Животът наше суета», също 3 гласно пеене. Така че журито сигурно правилно ни оценило, като ни е чул как пеем и как се представихме. На които да се изявяват такива състави в последно време, как стоят нещата? О, за такива състави има много фестивали. Значи ние сме ходили на много неща, като хванем от Петрич някога Златния кестен, в Стара Загора под Липите Златен Пракса, Рони Пловдив, сега бехме в Пазарджик,
Велинград, село Чавдар, Кюстендил, Клисура, за патриотични песни също участва групата. Нали, има много фестивали такива, на които сме участвали, защото ние сме вече 15 години група. А имаме и едно попълнение сега. Една. Да, много се радвам, да. Която е била моя ученичка от четвърти клас. Защо сега... се включихте? Преди 40 години бях ученичка в основното училище на маестрото и пеех във втората му вокална група Славянка. И след толкова много години се намерихме и аз реших да пея отново с тези прекрасни дами. И пътува от Велинград, идва в Костанго да репетира. Благодаря ви за това интервю и за участието на тази сцена. Живот и здраве, участвайте и в следващите издания. Ние също благодарим и до нови срещи. Сигурна съм, че останахте доволни от чутото. Сега след песните на групата за стари градски песни Евридика, следва да продължим с изпълнение на един друг състав, отново с репертуар от градски песни. Става дума за дългогодишните участници в Старопланински събор Балкан Фолк. Представителите на група за стари градски песни Стринавско ехо към Народно читалище развитие 1869 град Дряново с ръководител Марийка Тумпалова. Формацията е изцяло дамска и е сред лауреатите и на проведения тази година през месец май във Велико Търново 22-ри Старопланински събор Балкан Фолк. Oh,
Хладна пролет веднъж, еги махнете нам, купи кошничка пълна с рози. Огне, богне, писни, и вложи ни гости, и светята от кръв на сърце ни. Светята с нас се залива, добър и безсъмнение. Светята поясна от всяко В 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцьори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-то издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! До тук в Песни за душата слушахме изпълнение на група за стари градски песни Евридика от Костандово и група за стари градски песни Стринавско ехо от Дряново. Сега предстои да завършим с един от видеоклиповете на вокална група Настроение към народно читалище Паисий, село Александрово, община Ловеч. Видеото е на песента «Ангел мой» и е заснето в град Хисаря. Вижте и чуйте песента. А от мен и екипа на Песни за душата, довиждане до следващата седмица.
Thank you.